Здравейте, приятели! Както мисля, че си личи, ние сме в Reef. И днес ще играем на игри в Reef. Така, ще започнем с една много готина игра, Pipe Riders. Тоест, то е Pipe Riders. Но както и да е, все тая как го произнасям. Не е много да си слагам фалшив акцент, нали хора? Очаквам да кажете да. Ако мислите, че е да, дайте палец нагоре. И ми се абонирайте, моля ви. Всъщност, ако знаете програма, с която може да стримвам, в смисъл, не само да си снимам екрана, а да ми се вижда и лицето, моля ви, кажете ми коя е тя. Защото искам да го направя. До мен е Любо Бубу. Любо Бубу, може да кажеш здравей нещо, ала бала. Здравей. Любо Бубу нещо сега не му се играе в Reef, но това си е негов проблем. На мен не се играе в Reef. Защото започваме да играем. На мен не се играе в Reef. Ще играем Survival. Ще играем на Easy. Или пък на Extreme. Не, на Hard може да играем само. Затова ще играем на нормал. Нещо нормално. Нали, сега. И ще си избера Black Level и започваме. Ако някой от вас не знае как се играе тази игра, играе с клопите. На баща съм по-добър. Хилен? Да. Еми да, бе, такъв е трикът. Ще ми се иска. Лошо. Тук не трябва да се блъскате. Аз се блъскам, което не е добре. Ай! Да, защо се блъснах? Ауч! Това беше гадно. Ой! Друг път няма да играя на Black Level. Извинявай, Black Level, че играя на тебе. Леле, представете си, ако аз карам тая кола и вие се водите с нея, майко. И това да се представяте, че това ще е за пари. Представяте ли си? Аз не си го представям, защото никой няма да ми плати за това. Никога няма да ме се виждате представя. какъв смотан шофьор съм. Или трябва да карам твърде бавно, което ще намали готиността. Или Ще спреш да играеш тази игра. просто не трябва да ви карам. Виждате, че в момента се движи с доста хубава скорост от 400 и колко километра в час, Любо Бубу? Game over, да се знае. Добре, че няма да играем повече на Black Level. Така, мисля, че видяхте тази игра. Сега ще играем на някоя друга игра. Коя да играем на Онче Бонче. Те тук игрите са много, над 250 игри са, наистина. Изключително е. Изборът е голям, но те си застояват игрите. Това е една много готина игра. Поне за мен. Надявам се, че и на вас ви хареса. Поради простата причина, че изглежда готино, освен ако не сте някои хора, които не са много по някой тип игри. Има и едно е такова, две. Take mine. Ако искаш, може да играем на това две. Mine. Four. Take mine. Mine. И само даваме старт. И виждате, този човек просто тук умира. Трябват ни разни други работи. Хубаво да не ми пука.
миш. Това е много готино. Ето това. Страшно готино, хора. Ако играете и вие тази игра, кажете някой трик. Ако искаш, може да ти превключа на това 2. Аз не искам да играя на двойката, приятелю. И тук слагаме една картечка. И гледайте какво става, хора. Ние го направим на нищия. Яко. Ще да бъде. Сега ще си купим един телепорт. Ама трябва да си купиш 2 телепорта. Всъщност да, прав си. Един на който... И ще го телепортва тука. Понеже ще си купиме... О, не може да си купим още един телепорт. И да ти си не знае, бегай ти тука. Аз ще си сложа телепорта тука. И да ти си не знае, би. И го пускаме тоя. Той идва тука. Обгарят го тези оръжия. Толкова човек не съм виждал. Това е играта, хора. Сега ще видим някоя друга игричка. Двойка. Двойка искаш ли? Дай да пробваме двойката. Тя е по-трудно за мен. Ето това е двойката. Плей. То тук е с робот. Тук ще сложим някакви тъпотики, джунджурики. Кой ще кажеш? Шипчета, мипчета, значи глупости. Ето така му сложим. Шипчета, мипчета. Ще се върти като некъв. Ще го направим на гъс. Това е телепортера, който няма къде го сложим, заради това даваме просто плей. Просто го правим на нищо, хора. Това е готиното. Направиш ли го на нищо? Това е готино. Това е човекът, който сега ще убиеме. Аре шип. Да се не знае. Искаш ли телепортер? Тая мина. Къде може да сложим? Да сложим шипче. То не ни дава шипчета. Само на стените може. Така ли? Да. Дай тогава да ги сложим на стенички. Тогава ще хванем и ще минираме полето Б. Що ми каза по-рано? Защото мислех, че ти знаеш. Да знам. Ама явно не знаеш. Не знам много ясно. Айде, пускаме го и представяме с тази игра. Опа! Тъй! Правиме го на глупак. Уха, как го набучихме на шиш. Майко! Как го набучихме на шиш? Хора, мисля, че тази игра е готинка. Дали ще играете така? Или ще играете просто на някоя друга игра? Това си е ваше решение. Сега ще играем на Goalkeeper Premier. Yeah, baby. Чао, чао. Ще играем на